Селтик срещу Реал Мадрид. Един сблъсък между, спокойно можем да кажем, вековни отбори с надвековна традиция. Селтик се намира в много добра форма, ако трябва да съдим от гръмкото 4-0 срещу Рейнджърс в първенството на Шотландия през уикенда. Реал Мадрид пък методично си печели мачовете в Испания. Тук аз ще играя на 2,5 гола, защото смятам, че Селтик първо не е на нивото на Реал Мадрид и може да се получат повече гола в този матч.